Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Юнфая. Има толкова неразгадани тайни и загадки, че просто не е за вярване. Направих страхотен видеоклип и съм сигурен, че ще ви хареса. Ако е така и искате да продължавам с подобни поредици, не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. И преди да започнем видеоклипа, ако се нуждаете от продуцентски услуги, долу в описанието ще има линк към YouTube канал, който ще задоволи всичките ви нужди. Също така не забравяйте да се абонирате за канала и да видите какъв контент качва. Толкова е просто. Зарядно с магнит. Долу в описанието ще има линк към това зарядно. Също така използвайте промокод INFIRE за 5% отстъпка. Приятно гледане, приятели! Преди повече от 100 години Европа е определила за себе си нов символ за красота, но нищо не се знае за нея до ден днешен. През 1880 година във френската река Сена е намерен трупът на 16 годишно момиче, никой не е успял да определи самоличността й. Също и причината за смъртта й. По тялото й е нямало вероятно следи от насилие, изглеждало, че момичето се е самоубило, но тази хипотеза не е била потвърдена от патолога, който е работил с тялото. Той толкова е харесал външният вид на неидентифицирания труп, че е решил да направи гипсова отливка на лицето й. От известно време във френската столица и извън нея копия на тази гипсова маска се разпространява с бързи темпове сред елита. Много известни личности създадоха своите произведения, вдъхновени от мистериозната удавена жена, а самият Владимир Набоков и посвети цяло стихотворение. С течение на времето неравнодушни хора започнаха да измислят все нови теории за удавеното момиче. Даже е имало твърдения, че тя не се удавила, но едва ли някога ще успеем да разберем истината. Край бреговете на японските острови в продължение на много години е имало потънал град, чието произход все още е обект на множество спорове. Преди 32 години, наблюдавайки акули край японският остров, са се гмурнали група от водолази и са открили нещо необичайно, а именно впечатляващи сгради. Едва през 1997 година са били отпуснати средства за проучване на тези сгради. Оказва се, че размерът на тези структури е съизмеримо с малък град. Централният обект е имал височина на 40 метра и ширина около 200. Експерти предполагат, че образуването на паметниците е с естествен характер от тази форма. Монолитът е с тенденция да се пропуква. Въпреки това, експертите не отричат факта, че хората биха могли да се участвали в изграждането на комплекса. Най-стряскащото на този подводен град е именно възрастта, а тя е повече от 10 000 години. Вижте тези прави линии, това няма как да е дело на природата. По мнение на учените, по време на строителството на този град, хората са живели все още в пещерите и са знаели само как да ловуват животни, и това прави мистерията около този град още по-объркваща. Цикада 3301 е името на тайната организация, която 3 пъти е публикувала най-трудните пъзели в интернет мрежата. Първият път беше публикуван през януари 2012 година в сайта 4chan и преди самата задача авторите оставиха публикация, в която изразиха желание да намерят хора с висока интелигентност. Вторият пъзъл се е появил точно една година по-късно. Третият година по-късно, но вече и в Twitter. Всички задачи са били обвързвани с криптографски и стенографски цифри и са се състояли от много етапи, на които се натъкнаха хиляди участници. Те са се обаждали на труднодостъпни телефонни номера, сканирали са QR кодове, литературни справки и са преодолявали много други препятствия. Известно е, че поне 20 души са получили потвърждение за пълното преминаване на пъзелите от самата цикада, но кой стои зад организацията и точните мотиви на нейните членове остават неизвестни. Според една версия на цикада това е дело на ЦРУ, според друга версия това е независима хакерска общност. Представителите на организацията са казвали на хората, които са стигали до края на пъзелите, че те само насърчават свободата в мрежата. Във всеки случай всички квестове бяха усъвършенствани. Разработчиците успяха да запазят процент анонимност и въпреки многото предложения. Последното съобщение на цикада е от 2016 година, в което е написано: пазете се от фалшиви пътища в интернет. Какво правят разработчиците на задачите и техните победители са неизвестни. От време на време някъде по света се появяват случаи на паднали самолети, но причините и следите от инцидента на Амелия Ерхарт никой не може да обясни. Тя е първата жена прилетяла Атлантическият океан, за която е получила много награди. Също така Амелия е изключителна писателка. Създала е няколко от най-продаваните книги през 1937 година на миналият век. Ерхарт се отправила на световен полет и нещо се е объркало в централната част на Тихият океан, недалеч от острова Хаулинг. Най-странното е, че когато
когато Амелия е изчезнала и навигаторът е спрял да работи. Не е ли малко странно? Изчезва невероятно опитен пилот по неизвестна причина. Сякаш е отмит от лицето на земята незабавно. Правителството на САЩ е започнала масова операция за издирване, за която са били отпуснати 4 милиона щатски долара. Това веднага се е превърнала в най-голямата операция в историята на флота, но не беше открита нито една следа от самолета. 80 години огромен брой професионалисти не са успели да намерят нито една следа от самолета и от навигатора. Тази история до ден днешен остава неразгадана и търсенето на изгубената жена пилот продължава и в днешни дни. Изчезването на хората винаги е било нещо зловещо и плашещо. Когато няма нито една улика и версията на историята става наистина загадъчна и необяснима. През 1900 година на остров Ейлин Мор е функционирал морски фар, но през нощта на 15 декември капитанът судна Арчер е забелязал, че фарът не работи. Поради лошите метеорологични условия е било възможно да се стигне до фара само след 11 дни. Главният пазач Джозеф Мур след 11 дни е отишъл до фара. Било е много странно, че фарът все още не е светил, при условие, че е имало 3 човека на смяна, на които им е оставало да отработят още една седмица. След като Мур е пристигнал на фара, споделя, че входната врата е била плътно затворена. Той е започнал да вика, за да му отворят, но не е имало никаква реакция. Но когато той успял да влезе, масата е била поставена в кухнята, а фитилите на лампите са били почистени и изрязани. По-късно Мур е намерил вестник, на който един от пазачите е писал: от 12 до 15 декември времето беше много лошо, въпреки че метеорологичните служби съобщаваха, че времето ще е хубаво. Но не е открита и най-малка следа от пазачите. Представени са различни версии за изчезването на мъже, вариращи от лошо време до мистика, но няма официално потвърждение. След което Джозеф Мур е стъпил на смяна и е прекарал месец на фара, след което е признал, че е започнал да чува гласовете на бригадирите пазачи. Чувствал е мистична сила, която многократно го е карала да се самоубие. След службата му той никога повече не се е завръщал там. Мистерията с изчезването на пазачите от фара остава една от основните тайни на човечеството. В продължение на много десетилетия жителите на града Таос в САЩ чуват необичайно бръмчение, или по-точно наречено таоско бръмчение или таоски шум. Това е необичайно звуково явление в природата. Шумът наподобява сякаш няколко стотин тежки товарни камиона минават по магистрала, но в Таос няма магистрала или широки и големи пътища. Не всички жители чуват този звук, а само около 2% от хората чуват тези звуци и посетителите на града изобщо не го чуват. Учените са се опитвали да разберат къде е източникът на този звук, но за съжаление нищо не е намерено. Имало е много предположения, че звуците идват от електропроводите. Те се чуват и до ден днешен. Звуците в Таос не са загадка само за нас, но са сред 10-те необясними явления според предаването Unsolved Mysteries. – 24 ноември 1971 година е отвлечен самолет Boeing 727-51, който е пътувал от Портланд към Сиатъл. Пътник на име Дан Купър е заел мястото си 18C в Портланд. 8 минути след излитането той е предал бележка на стюардесата. В бележката е пишало, че в куфара на Купър е имало бомба и че самолетът е захванат от него, след което той показва бомбата, която се намира в куфара му. За тяхното освобождение той е поискал 4 парашута и $200,000. Беше решено да се сътрудничат с господин Купър. В 5:24 минути самолетът е каснал в Портланд. Купър е поискал да се изключи осветлението на борда, за да попречи на снайперистите да го видят. Правителството се съгласи на неговите изисквания, а самият Купър е освободил всички заложници с изключение на една стюардеса. Заедно с бордовият механик и пилотите са потеглили в 7:40 минути към Вашингтон. След известно време Купър е изпратил стюардесата в пилотската кабина и е заповядал да остане там. Около 8 часа и 13 минути Купър е скочил от самолета, но в самолета са останали още 2 парашута. Дали Купър е оживял,
Дали е успял да кацне, какво се е случило с него, къде са отишли парите, до ден днешен не е ясно. През 80-те години бяха разкрити $6000 от поредицата, които бяха дадени на Купър, но съдбата на останалите пари не е известна, както и съдбата на престъпника. 45 години след отвличането ФБР спря разследването и до ден днешен Купър е една от мистичните лица от миналият век. Ронго Ронго. Това са дървени плочи с надписи на жители на остров Пасхи. Плочките са открити през 1864 година от епископ Айро. Малко преди това, много жители на острова, в това число и хора, които са могли да четат езика, са били изведени от острова като роби в Чили. През 1866 година повечето от плочите са унищожени и само 25 от тях са оцелели до днес. Почти невъзможно е да се дешифрират тези надписи и само малцина са останали хората, които могат да разчитат тези знаци. Обемът на текста, липсата на контекст и объркването на езиците, жителите на острова са основните проблеми при разшифроването на надписа. Част от информацията е свързана с лунния календар. Това е поредната неразгадана мистерия. Островите са наравно с статуите, но какво ако статуите и плочките са някак си свързани? На платото Наска в южната част на Перу има група гигантски изображения, така наречените географи. Около 30 рисунки, изобразяващи животни и хора, 13 000 линии и ивици, както и около 700 биографични фигури, разположени на площ от 50 км. Чертежите са достатъчно големи и е трудно да се видят и разберат мащабите и смисълът им. 120 метров контур, 46 метров паяк и 50 метрово колибри не се виждат лесно. Те бяха открити едва през 1939 година, когато самолетът на археолога Пол Косак е летял над платото. Датирането на тези географии е труден въпрос. Учените се съгласяват само, че те са създадени през 12 век. Много изследователи смятат, че техните създатели са цивилизацията Наска, която е съществувала преди 2 век преди нашата ера. Причините за създаването на тези наистина грандиозни символи не са напълно ясни. Мнозина смятат това поколение на божества, други смятат, че символите от Наска са най-големият астрономически календар. Уфолозите от друга страна говорят за символите като място за кацане на извънземни кораби, което всъщност не е известно на никого, а рисунките са оцелели само благодарение на полупустинен климат и факта, че самите линии са изкопани на половин метър дълбочина. От 1994 година насам геоглифите са световно наследство на ЮНЕСКО, макар и неразбираемо за съвременното човечество. Каменните топки в Коста Рика. Тихоокеанското крайбрежие на Коста Рика има своите тайни каменни топки, от които около 300 се състоят от габро, от варовик или пясък, с размери, които достигат до 2 метра. В напречно сечение най-голямата от топките тежи до 16 тона. Причината за създаването на тези петросфери е още една неразгадана загадка и има предположение, че това е или обозначаване на светилата, или границите на земите между различни племена. За това как племената са изграждали топките, как са постигали тази форма, също има много противоречия и се предполага, че те са стояли дълго във водата, което им е позволявало да станат толкова кръгли. Тези артефакти са открити едва през миналият век, когато работниците са разчиствали зоните за банановите плантации. Много работници се поинтересуваха и пробиха тези топки, с мисълта, че вътре в камъните може да има злато. Обаче ръководството на техните компании веднага обявиха това за вандализъм. От 40-те години на миналия век геолози и учени започнаха да изучават топките и да ги разпръскват по музеите. 6 от петросферите се намират все още на своите места. Каменните топки от Коста Рика, това е още една мистериозна глава от историята на изчезналите племена и още една загадка, която хората най-вероятно няма да успеят да разрешат в близко бъдеще. Аз бях Айхан Юфай. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да го харесате, коментирате и споделите в социалните мрежи. И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!